Продължаваме с втората ни тема за качеството на ремонтите. Това е нещо, за което няма да се уморим да говорим, тъй като то е важно. За него се дават пари и съответно трябва да има изискване към по-високо такова качество. Знаете, това е тема, която е с продължение в предаването ни. Напоследък и обръщаме специално внимание, тъй като случаите, в които се вижда, с голо око се вижда как тези ремонти в града ни са извършени по начин, по който не е удовлетворяващ, трябва да доведат до някаква промяна. Миналата седмица, идвайки към предаването, тук на Тодор Александров в Евроком, минах по булевард Дондуков, тъй като всеки ден, когато идвам на предаването, минавам по този булевард. Какво видях? Тогава валеше дъжд, миналия петък, спомняте си, имаше големи валежи на дъжд. Тогава беше откриването на булевард Дондуков. И минавайки покрай Левски и Дондуков, видях следната аномалия, абсурдност в деня, в който трябваше да бъде открит този булевард. Сега ще ви покажем снимката, която публикувах в интернет. Ето, виждате, това е кръстовището на Дондуков и Левски, на което шахтата е запушена и съответно имаме едно море. Което виждате как кара хората да трябва да плуват. Какво направих? Пуснах в Фейсбук страницата си следния статус, който сега ще ви прочета и който предизвика така доста сериозна реакция и общо взето достигна до над 130 хиляди души. Виждате, това е Фейсбук страницата ми. Защо достигна? Ето да чета ви текста. 7 милиона за един гьол, гарантирано от недосегаемата Трейс. Първият дъжд по случай официалното откриване на чисто новият ремонтиран булевард Дондуков показа способността и качественото изпълнение на доказалата се в национален план строителна фирма, любимец на властта. Гражданите на София и най-вече на квартал Оборище ще могат да доразвият плувните си способности за 2018 година, когато София ще бъде европейска столица на спорта. Успех, съседи! Дълбочината на плувните съоръжения на места е достатъчна, за да не виждате дъното на улицата, не дъното на улицата, а дъното на положението. Този ми статус, виждате, беше споделен страшно много. Аз наистина не можех да повярвам по какъв начин хората реагираха и се възмущаваха на тази наистина възмутителна случка в деня, в който трябва да бъде той пуснат в експлоатация този булевард. Едно елементарно обхождане, каквото аз направих, ходейки по него, можеше да открие тази нередност и съответно да разпореди тя да бъде отстранена. Разбира се, аз сигнализирах това нещо. Няколко часа по-късно тази шахта беше отворена. И искам да ви покажа нещо много интересно, което се случи и което е един малък штрих за начина, по който информацията се управлява. И ви оставям заключенията на вас самите. Този статус беше цитиран в страшно много онлайн издания. Снимката беше ползвана за новините на Нова, както и тези на BTV. Но интересното е това, което се случи. Ето как е тази шахта, как изглежда тя в момента. Тя е на трасето на булевард Дондуков, който беше ремонтиран. И ето виждате сега едни от информационните сайтове, които изтриха новината, която първоначално бяха пуснали за тази прословута шахта. ПИК, ето, агенция ПИК, агенция, моля ви се, това е голяма и обидна дума за една информационна агенция, но сайта ПИК публикува за булевард Дондуков и няколко часа по-късно, виждате следващата снимка, новината не е намерена. Виждаме горе адреса е същия, само че новината беше изтрита. Същото нещо ще се получи и на друг сайт, сега ще видим. Ето следващата снимка. На сайта на Епицентър имаше булевард Дондуков след ремонта, гьол за 7 милиона лева. Това е кешираната версия на сайта. Нека видим следващата снимка. Новината изчезна, беше изтрита. Как така се изтриват две новини в рамките на няколко минути? Отговорите оставям на вас. Въпросът е, че тази новина очевидно не беше приятна на някой, който е накарал тези сайтове да ги изтрият. Въпросът е, тя беше достатъчно разпространена, в кого е вината. Не е виновна фирмата в случая, че общината не успя да си направи този ремонт
по начин, по който той да бъде безпроблемен. Защото първо той беше организиран по безобразен начин, второ изпълнението и начина, по който се надзираваше този ремонт, по-скоро постави гражданите в ролята им на надзиратели, отколкото общината. Тоест, тук камъните са изцяло в двора на общината, а това, че фирма Трейс преди да бъде приключен ремонта, тези видими неща се случват с тази запушена шахта, която не е обследвана трасето, за да се види къде има проблеми. Вълните, които са на частта, където има павета, които са не може да ги отречем. В смисъл, може да минеме с кола. Това са неща, които са абсолютно неоспорими. Следващата снимка, която виждате в момента, е също нещо, което колегите в апаратната в Евроком ми споделиха, когато дойдох и когато си направих предаването миналата седмица. Виждаме улица Княз Борис I. Това е пресечната уличка на 50 метра от Евроком, от студиото ни. Това е улица, която беше ремонтирана, тротуара беше ремонтиран и ремонтиран по начин, по който виждате в момента. Шахтата на канализацията е направена така, че има дупка между шахтата и новите плочки поставени. Това нещо беше миналия петък, сега идвайки в предаването минах по същата уличка, защото хода пеша в София и нищо не е променено. Въпреки, че още тогава пуснах сигнал по реда, по който всички граждани на София пускат сигнали на call.sofia.bg. Call C-A-L-L. Това е сайта, на който може да пускате и вие сигнали. Но до ден днешен, една седмица, нищо не е оправено. Кой поема разходите, когато този човек, който върви с чадър, както го виждате, по някакво невнимание стъпва на място, където трябва да има гладка повърхност, тротуар, нормално, в центъра на София и той попада на една дупка, на която може да си изкълчи глезена, да си изчупи тазобедрената става, да си разбие носа. Както си спомняте в миналото ни предаване, имаше един такъв случай, има много такива случаи. Кой плаща на него за щетите, които ще му бъдат нанесени на този човек, за това, че някой не си е свършил работата, да довърши един ремонт по качествен начин? Това е нещо, което и споделих в Facebook страницата си. Ето следващия ми статус, който ще ви прочета и който е много добре посочва, според мен, къде е проблема. Проблема е в липсата на отговорност. Чета ви. Кой плаща за злополуките с пешеходци? Всички ние. На тези две снимки, които от миналия петък за ремонтираните улици в София, тази в ремонта на Дондуков, улица Кракра и Цар Борис I, Княз Борис I, виждаме как шахтата седи от месец август в случая на Кракра и с вече 2 седмици тази на Княз Борис I. В случая на улица Кракра, това е шахта, която е на улица, която не е много обхождана от пешеходци. Но в случая с Борис I, това е улица, която е до метростанция Сердика, откъдето всеки ден минават хиляди пешеходци. Толкова ли е сложно да се спазват срокове и наредби, когато се ремонтира с тротуар от 100 метра, да не се допускат хора да минават по него, докато трае ремонта, да се забрани на колите да спират, така че да има пространство, пешеходците да минават така, по начин, по който да не им бъде застрашен живота по платното, след което в рамките на 2-3 дена да бъдат наредени тези плочки, защото по дяволите, пише го, това са 100 метра тротуар. Един месец не е довършен този ремонт. Как може такова нещо? Да бъдат поставени в рамките на няколко дена тези плочки, да бъде довършен ремонта, обезопасен за пешеходци, след което да бъде пуснат в експлоатация, а не по начина, по който го виждаме в момента, вече една седмица с дупки, които правят така, че е възможно човек да си щупи крака. Кой носи отговорност, ако някой си изчупи глезена и си щупи тазобедрената става, си разбие носа? Кой плаща операциите, травмите, изгубеното време е в нетрудоспособност? Всички ние ги плащаме чрез здравната каса. И за да се осъзнае един толкова елементарен проблем в общината, явно трябва обществен натиск. Явно трябва тази петиция, която беше подадена в общината, да бъде подкрепена от повече хора, които мислят, че това е нередно, а то е нередно, то е елементарно. И също така отбелязвам
че отказа на Столична община да свика извънредно заседание на Общинския съвет, на което да бъдат обсъдени всичките мерки, които трябва да бъдат предприяти, за да не се стига до такива елементарни неща, е отказ и от това да се води наистина дебат по темата. Отговора на общината какъв беше? Отговора на общината е административен, отговорът е без дебат, отговорът е както сме правили до сега. И отговорът е без признаване, че има нередности, че има грешки, че има положение, което не може да продължава по този начин да бъде. Това нещо наистина е важно да бъде подчертавано, защото хората в крайна сметка са тези, които страдат. Спомняте си миналото ни предаване, Нели Пинтева беше тук наш гост, тя показа тази петиция, разказа за тази нейна злополука и призова хора, които са били, които са пострадали от такава неравност на тротуарите, да споделят техните истории. Тя ми прати една от тези истории, сега ще ви я прочета набързо, от Светлана Илиева. Една история, на която казва следното. На 1 март 2017 година се спънах в плочка на тротуара на ъгъла на улица Алабин и Христо Белчев. Щупих си китката на лявата ръка. Претърпях операция, на която ми сложиха специален имплант, който заплатих от джоба си 1400 лева. До ден днешен ръката ми не е възстановена напълно, а на същото място, където паднах, са пострадали и други хора. И подкрепям петицията, която беше направена от Нели Пинтева-Бас и бих искала да заведем колективен иск към Столична община за претърпени травми и финансови загуби. С уважение, Светлана Илиева. Ако имате такива истории, наистина споделете си я на петицията на Нели Пинтева, за да може да достига до повече хора, защото е важно да се осъзнае в общината, че заради бездействие страдат хора. Колективен иск към общината. Напълно подкрепям и този подход. Той е малко екстремен, защото той ще доведе до това да бъдат изхарчени пари още, но явно това е начина, в който общината осъзнава, че това трябва да спре да бъде реалност в София, в центъра на града, да има такъв тип инфраструктура, която води до нараняване на гражданите. И то не говорим, разбира се, тук за някакви сложни тротуарни настилки или така. Говорим за елементарни дупки, които не се оправят със седмици. Сигнализира се и въпреки това, както с примера на княз Борис I. Една седмица вече след като е сигнализирано, съм го сигнализирал по реда, по който всички граждани го сигнализират. Не да съм се обадил, да съм дигнал телефона, както се случва в България обикновенно. Нали, трябва да се обадиш на директора, на шефа на някои от общинските дружества, за да се свърши някаква работа. Това не е редно. Трябва всеки гражданин да може да достига до бързо въздействие на средата си, когато една такава нередност се появи. Така, това беше. Продължавайте да си споделяте историите. Можете да ни пишете на Фейсбук страницата за такив тип истории, защото съм внесъл питане в Общинския съвет за това колко тротуари има в София като дължина, кога се ремонтират, колко са ремонтирани, колко ще бъдат ремонтирани, за да може да има дебат по темата. Целта ми не е да се заяждам за това, че нищо не се е случило в последните 10 години, а целта ми е това да се проведе дебат, да бъде признато грешката и да бъде намерен начин тя да бъде оправена. Ако трябва и с ударно финансиране. Малко сменяме темата. За да приключим предаването, ще ви покажа едни неща, с които според мен трябва да бъдат показвани в по-широк национален ефир. Това е един така заплашителен статус на Комарницки, този карикатурист, който, знаете, не си поплюва, когато има актуалност в България и всички минават под ножа, включително и аз съм минавал под неговия нож, но това трябва да се случва, защото наистина тези хора, които не си поплюват, са тези, които трябва да, чрез критика, да ни показват къде грешим. Всеки греши, но трябва да бъде призната грешката. Ето сега поредния му статус, който искам да ви покажа. Той беше споделен в Фейсбук. Нека пуснем снимката, колеги.
В поредния си статус Комарницки казва следното: обяснявам за пореден път, бавно и търпеливо, като за 80%. Октоподът Пеевски е обсебил чрез пипалата си лавка, национална дистрибуция и десетки медии печатното слово на територията. Той решава какво, как и колко да четат клиентите аборигени. Той обслужва медийно управлението на Бойко Борисов, срещу което получава протекция от закона и други материални облаги. Подобно мафиотизирано и корумпирано управление няма място в Европейския съюз. Още по-малко има право да го председателства. Напомням, че давам срок на Бойко Борисов до края на годината да разреши проблемите в сферата на медиите. След тази дата си запазвам правото на ответни протестни действия и протестът ми няма да бъде лежерна разходка по жълтите павета. Това е статус, който Комарницки пусна вчера във Фейсбук и той е предупредил, че след 1 януари, когато председателстваме Европейския съюз, той ще предприеме такива протестни действия пред официалните власти. Нека сега набързо, тъй като тази седмица това беше една тема, която не можем да пренебрегнем, Булгартабак, видим едно кратко, по-малко минутка видео и след това ще коментираме набързо, да се разделим. Продължава ли Делян Пеевски да стои с Булгартабак? Аз не знам някога да е стоял. Не се правете! Делян Пеевски вече официално в бизнеса. Той и майка му са съсобственици в Булгартабак. Ние постигнахме цена от 250 милиона. Депутатите нямат власт. В този момент пристигна един факс от Москва. ДПС категорично заявиха, че няма да подкрепят приватизацията на Булгартабак. Сега се приватизира срещу 100. Според профсъюзите конкурсът е манипулиран в полза на единствения кандидат. Шефът на приватизационната агенция обясни, че опасенията им са безпочвени. Протест срещу планираните съкращения на повече от 400 души. Вие не ме интересувате. Продължава ли Делян Пеевски да стои с Булгартабак? Смешни въпроси, не дайте да задавате това. Василев даде пример с Булгартабак. По думите му, Бойко Борисов, Ахмед Доган и Александър Сталийски са взели бонуси, за да бъде възможна приватизацията през 2011 година. Има министри, които са повече под контрола на Пеевски и компания, отколкото на Борисов. А съответно ми се зависи от мен. Видяхте, това е от сайта Как да видя, фейсбук страницата. Показвам го, защото имаше тази седмица протест на служители на Булгартабак. Спомняме си, че такива служители имаше уволнени, но тогава нямаше такъв протест. Реално хората, които говорят за нередностите в Булгартабак, искат просто да защитат работата на тези служители. И това, което се случва, е просто едно използване от страна на лицата, които видяхме в това малко видео. Това е тема, която също продължава и няма да бъде спряна. Това беше за тази седмица, седмицата на живо. Гледайте повторенията. Знаете, те са петък 2 през нощта, събота в 9 сутринта и понеделник 11 сутринта. Следайте ни във Facebook страницата Седмицата на живо и бъдете здрави до следващия петък.